своята страст, оцениха високо облеклата, изработени по специалните италиански технологии – Semi Intelato и Intelato. За пръв път в България бяха представени изискани костюми чрез традиционна ръчна обработка, която замества така нашумялото напоследък подлепване. Главният дизайнер Магдален Димитров обясни, че по този начин облеклото става изключително леко и удобно за носене. Материите не се мачкат, а перфектно вталената линия подчертава сексапила на силната половинка от човечеството. Моделите дефилираха с колекциите Пролет-лято 2009 Ново начало и Есен-зима 2009-2010 Насоки в класиката. Подвластни на елегантния и изискан мъжки стил станаха много дами от българското висше общество. Юлиана Дончева, Румяна Маринова, Евгения Калканджиева бяха само малка част от тях. Модният гуру Улрих Франке не скри, че е останал особено очарован от дрехите, които е видял, както и от самото ревю. Съвсем скоро очаквайте подробно интервю с дизайнера. А сега